По случай Деня на народните будители задаваме въпрос. Вашия въпрос е: защо Васил Априлов е включен в списъка на народните будители? Защото дарява средства за построяване на първото българско светско училище. Браво на вас, печелите бомбонка! Кои са най-тачните български народни будители? Христо Хинандарски, Христо Ботев, Георги Раковски, Георги Бенковски, Рана Княгина. Не се сещам. Добре, благодаря. Да, дайте ми награда. Дайте си някой въпрос. Кой български писател е автора на Байганя? Алек Константинов. Дай на него. Кой е първият български учебник? Рибня! Аз ще вам кажа, че е рибня буквар. Точно така. Точно така. Айде, бирай, значи. Кой български владетел покръстил българския народ? Владетел. Княз Борис. Точно. От кое стихотворение на Христо Ботев е отказа? Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора зашуми, ветър повее, Балканът пее хайдушка песен. Хаджи Димитър? Благодаря. Кога отбелязваме Деня на народните будители? 1 ноември. Твоят въпрос е как се нарича създадената от Кирил Методий славянска азбука? Глаголица. Глаголица. Да, точно така. Печелиш бомбонка, Дидакос. Първият въпрос е на кого е този цитат? О, неразумни юроди, поради що се срамиш да се наречеш българин? На Паисий Хилендарски. Точно така. О, благодаря. Кой е написал първия български роман? Назовете името на романа. Подигото Иван Вазов. Точно така. Вашия въпрос е: на кого е този цитат? О, неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш българин? Това е на Паисий Хилендарски от история славяно-българска. Честито, печелите бомбонка. Благодаря.